украински ви колега, президента Зеленски, поиска помощ от формата B9, военна помощ. Обсъждано ли е и готови ли сте да дадем такава помощ? Не, не е обсъждана такава помощ. Знаете, че НАТО като колективен орган за сигурност има свой устав, има свои ясни принципи и правни норми. Съгласно член 5, истинската военна помощ с защита може да бъде оказана само на страна членка. Има искане за хуманитарна помощ към България, а ние в момента знаете, че оказваме такава хуманитарна помощ към всички наши сънародници в Украина за тяхната евакуация и, както обявих вчера, и за всички украинци, украински граждани, които желаят да намерят по-спокойно и сигурно място. Аз съм сигурен, че и българското правителство ще предприеме мерки, както преди години, спомняте си, в наши военни болници и профилактични рехабилитационни центрове се лекуваха ранени украински войници. Мисля, че сега отново ще го направят. А тъй като наистина член 5 от устава на Алианса се отнася само за страните членки, когато той е задействан, това какво означава за нас като държава членка на Алианса? Ние поискали ли сме конкретна помощ? Вие знаете, че както и стана ясно от анализите вчера на спешната консултативна среща с членове на правителството, председателя на парламента, ръководителите на службите, няма пряка военна заплаха за сигурността на България към момента. Но виждате, че средата за сигурност в Европа се оказа, че може да се промени много бързо. Затова и съответно на източния фланг се засилва системата за сигурност. Това вече е вход. Виждате, че има изтребители на съюзническа държава Испания, които заедно с нас носят усилено охрана на въздушното пространство. Ще дойдат такива и от Холандия през април и май. България е отворена като рамкова държава по отношение на батальонната бойна група. Така че там, където имаме дефицити от способности, те могат да бъдат запълнени от други съюзнически държави. Не стигнете ли до конкретни решения в формата B9 и след това на срещата на НАТО? Формата B9 е неформално събиране за консултации, обсъждане на 9-те страни, членки на НАТО на източния фланг. Така че там няма решения, там има декларации, но тази година няма дори обща декларация, защото съвпадна с срещата на върха на лидерите на страните членки от НАТО. Така че има обща декларация на страните членки от НАТО. А точно в срещата, която вие взехте на върха на НАТО, в която вие взехте виртуално участие, каква позиция защитавахте като български президент? Защитавах солидарната позиция на всички страни членки, че в време, когато имаме предизвикателства към общата система за сигурност, всяка страна членка трябва да носи своята отговорност. На първо място трябва да инвестира още повече в своите способности. Това беше извод споделен от всички държави членки и техните ръководители, че ще имаме още по-голяма инвестиция в изграждането на отбранителни способности. Тази среща, виртуална среща, говоря на върха, беше много важна да се изрази още веднъж солидарността и единството на НАТО. То е най-важно в такива критични моменти. И това, което изказах, казал го преди малко и на брифинга, това е за солидарни усилия за гарантиране на безопасността на гражданите на Украина и най-вече, поставих ясно въпроса, за нашата историческа диаспора. Преди 2 часа пристигнаха първите 2 автобуса от Одеса, над 80 човека, вече евакуирани успешно в България, а преди около час пресякоха украинската граница в посока Киев, 4 наши автобуса. Знам, че се забави дори тези действия, но в началото се разчиташе, че вътре в Украина ще може да се уреди с украински автобуси. Това не стана, защото е в процес на мобилизация Украина на своите транспортни средства. Така че ние разчитаме на автобуси, които тръгват от България
и отиват до там да вземат нашите сънародници. Но има ли са още по-строги санкции срещу Русия според вас? Санкциите се взеха с консенсус днес на Съвета на Европейския съюз. Това са санкциите, мога да ви кажа, че те никак не са леки. Техният ефект ще се усети с течение на времето и той ще бъде сериозен, но ние трябва да си даваме сметка, че тази криза, която възникне, ще има сериозни отражения върху нашия икономически и социален живот. Няма съмнение в това. Краткосрочният ефект веднага го виждаме. Скочиха отново цените на енергоносителите, но нестабилността, в която се въвлече нашият регион, специално Украйна, но и всички покрай нея, тази нестабилност ще има дългосрочни последици. Като проблеми за веригите на доставки, за въздушни, морски, енергийни трасета, като инвестиционен климат. Виждате, че там, където има несигурност, дори в по-широк периметр, инвестициите отбягват обикновено такива зони. А ние сме влечени в такава зона. С това трябва да положим всички солидарни усилия, час по-скоро този конфликт да бъде уреден и да се връщаме към мира. Както казах и преди малко, сподели го и на пред другите лидери, видно е, че Русия ще спечели тази война. Но тя много трудно може да спечели мира. С агресия мир не се печели. Затова е наша отговорност да правим всичко възможно по-бързо да се възстанови мира, да се възстановят дипломатическите отношения и да мислим за заедно, за по-бързо усмиряване на нашия регион, неговото стабилизиране и възстановяване на икономическия живот. Господин президент, как бихте коментирали колебанието, което проявиха парламентарните сили по отношение на общата декларация за Украина? И ако позволите, бихте ли предприел в бъдеще, сега в скоро време, едните дни, нова среща, на която да поканите различните институции? Винаги съм готов за нова среща, както видяхте и в екстрени моменти веднага инициирам. Важното е, че българският парламент излезе накрая с единно решение. Това е най-важното. Знам, че за някои партии е трудно, знам, че някои партии се преосмислят позициите, но ситуацията е кризисна и се налага всеки да помисли реално какво се случва в момента и какви ще бъдат последствия.